Тази седмица в България стана известен пореден случай на инфлуенсърка, която станала жертва на пуснати в интернет нейни голи снимки, генерирани чрез изкуствен интелект. Подобни проблеми вероятно ще останат завинаги в миналото, особено след като излезе новината, че една от най-популярните инфлуенсърки в света, испанката Айтана, всъщност не е реална личност, а генерирана чрез изкуствен интелект. Отваря ли това нова ера в интернет и каква е опасността, разказва кореспондента ни в Германия Натали Пашева. Натали, към теб. Здравейте, Айтана е на 25, с буйна розова коса, съвършена кожа и тяло. Тя е новата любимка на Испания. Получава съобщения от известни личности, които я канят на среща. Печели по около 3000 евро на месец, но може да печели много повече, според нейния създател Рубен Крус. Да, правилно чухте. Както Джузепе създал Пиноккио от дървено трупче, Рубен и екипът му създали Айтана с помощта на изкуствен интелект. Но това не е приказка, а бъдещето. Гледайте. Здравей, Рубен! Току-що видях на кратко видео с ежедневието на Айтана. Разкажи ми за нея, каква е тя, ако съдим по социалните мрежи. Айтана е отворено момиче. До някаква степен е самонадеяна и егоцентрична, но в никакъв случай по негативен начин. По-скоро е самоуверена. Жена, която вярва в своя авторитет. Жена, на която никой не може да каже нищо. Отговорна е, но има и своята луда страна. Преди всичко, има характер. Има ли нейни последователи, които въпреки, че е написано, че Айтана не е реален човек, а образ създаден от изкуствен интелект, вярват, че тя съществува? Не мога да кажа директно да. Има хора, които са наясно, че тя не е истинска. Но мисля, че голямата част от нейните последователи, не казвам половината, но може би 5-10% смятат, че Айтана е истински човек. Получаваме съобщения от хора, които не знаят, че Айтана не съществува. Но получаваме и от хора, които знаят, че Айтана не съществува, но просто не им пука. Да, всеки ден получаваме много такива съобщения. Когато хората разберат, че тя не съществува, просто искат да говорят с човек, който не е истински. Прочетох, че известен латиноамерикански актьор дори е искал да я покани на среща. Разкажи ни тази история. Наистина получаваме много такива съобщения. Не само този актьор, който е участвал в Сапуне сериал, когато тя е била малка. Този актьор е поканен в Мексико, за да се запознаят. Тук, в Испания, се излъчват различни реалити шоута, като Big Brother, например. Хората, участвали в такива формати, също пишат на Айтана, за да се запознаят с нея. Пишат и също така спортисти и музиканти от Съединените щати. Но ние не обръщаме голямо внимание на тези писания. Прекъсваме комуникацията бързо. Ако ни пише някоя известна личност, просто му отговаряме, че сме агенция и той не си пише с Айтана, а с някой от нас. Как решихте да създадете първи модел инфлуенсър в Испания, създаден с помощта на изкуствен интелект? Ние сме агенция за комуникация. Имаше един момент, когато нямахме много работа и започнахме сами да я търсим. Тоест, решихме да обърнем внимание на това, на къде се движи светът. Решихме да включим изкуствен интелект и да погледнем към нуждите на пазара. Ние работим много с фотографи, модели, инфлуенсъри. Така решихме да започнем да творим образа на Айтана. Създадохме модел, който може да прави кампании. Но също така искахме да и направим Инстаграм, за да видим дали ще може да бъде и инфлуенсър. Знаехме, че ще проработи, защото тя е много привлекателна. Но не като Барби. Тя е привлекателният човек на 21 век. С нейната буйна розова коса и с нейното тяло с повече извивки. Не е като модел от 80-те или 90-те години. Най-важното е нейният характер. Всички харесват едно красиво лице, но харесват много повече това да опознаят характера на този отсреща. Как решихте какви ще бъдат интересите и характера ти? Реално Айтана е създадена за генерацията Z.
Нейната публика са хора на 15, 20, 25 години. Тя е създадена за хора, които следят как се развива света. Нейните вкусове и хобита зависят от вкусовете и хобитата на аудиторията. Например, тя харесва игрите, защото публиката й играе игри. Айтана всеки ден качва сторите, как преминават дните й, как избирате концепцията, какво ще прави тя? Всяка седмица измисляме концепция какво ще прави Айтана. Не сме много хора в екипа, но взимаме предвид това, което ние самите правим. Когато някой отиде, например, на ресторант, пътешествие или нещо подобно. Прекарах края на годината във Виена и за да натрупаме съдържание за тази седмица, казахме, че Айтана е на почивка във Виена. А реално бяхме ние. Така добавяме малко реалност на нейната нереалност, защото тя не съществува. Потърсена ли става Айтана от инфлуенсърите в човешка кожа в Испания? Не знам колко търсен е един инфлуенсър в Испания, но мога да кажа, че имаме 200 мейла за сътрудничество, на които трябва да отговорим. Не знам дали Айтана е по-търсен от модел, който е реален. Това, което знаем е, че всеки ден с нас се свързват 20-30 компании, които искат да си сътрудничат с нея. Вече сте създали втори модел с помощта на изкуствен интелект. Това ли е тенденцията на бъдещето? В социалните мрежи се зароди тенденция да се генерират виртуални модели, за да се пести от разходи. Вярваме, че това ще е тенденцията, която ще се наложи и то не в много далечно бъдеще. Защото сега работим само с изображения, но скоро ще работим с видео. Айтана ще има глас. Почти сме достигнали до момента, когато тя ще може да говори. Няма ли по този начин да се изгубим в света на виртуалното съвършенство? Имаш право. Но знаеш ли какво му е сложното на изкуствения интелект? Несъвършенството. Изкуственият интелект работи с модели с перфектни пропорции. Представете си следния пример. Сега правя някакви рисунки. Например, създавам една костенурка. Костенурката винаги ще бъде съвършена. Това, което се опитваме да направим е да работим върху изкуствения интелект, така че да не е толкова перфектен. Косата да не е идеална, да има бръчици. Но навлизаме в едно сложно поле. Напълно възможно е скоро да живеем втори дигитален живот. И това може да създаде проблеми в сегашните поколения. Не на генерацията Z, за която ви разказах. Те могат да различават реалността от виртуалността. Но по-възрастните. Аз самия се смятам за възрастен, аз съм на 27 години. На мен някои неща ми обягват. А не съм толкова възрастен. А сега си представете човек на 50 години. Наистина вярваме, че в един момент може да се превърне в проблем неспособността да се различава кое е реално и кое не е. Например, това, което се случи в Париж на Нова година. Камбаните биеха за настъпването на Нова година и всички бяха на телефоните си, за да снимат. Нямаше никой, който да погледне към камбаните. Това, което искам да кажа е, че хората вече не гледат през очите си. Гледат през екраните. И това е проблем, който ще се влошава с годините. И вярвам, че ще се появи виртуален свят, който ще заема голяма част от нашия живот. Ще изместят ли в бъдеще технологиите нас, хората? Мисля, че хората в бъдещето ще се специализират на тема технологии. Тоест, ако децата днес не владеят технологиите, ще имат проблеми като възрастни. Защото всеки един вид работа е свързан дори малко с технология, с притежанието на телефон или компютър. Вероятно, тези работни места ще бъдат заети от изкуствен интелект, но зад него винаги ще стои човек. Няма да изгубим човешката си част, но хората, които не владеят технологии, ще бъдат излишни в работния процес.